Така, какво ли правим тук? Днес си направих собствено описание. Имам късмет, че съм ютубър. Така, днес си направих описание от ChatGPT, защото аз имам ChatGPT. Си го направих. ChatGPT не ми върши нищо, но понякога върши работа за повечето неща. И си направих описание. Ново описание. Аз не съм имал описанието, сега за първ път го правя. Не забравяйте да ми се абонирате, ако са ви харесали всичките видеа, не всичките, ако ви харесва някой от видеята ми, абонирайте ме за канал, оставете по един лайк. YouTube, то апдейт, къде е направо не мога да пиша коментари. Така че не мога да ви кажа, напишете ми коментар, защото аз не мога да пиша коментари. Вие не можете да пишете, бе. Аз ще пиша коментари, ама кога може.